Здравейте, Пети! Часът е 8:36. Още не съм станал от леглото, още не съм мръднал, още не съм се изпикал и вече снимам за вас. И си сега ви покажа най-голямата тайна. Здравей, куче. Здравей, Пет. Пресли. Пресли. Не, не се обръщам Пресли. Пресли, Парис. Аре, бе. Аре, бери готино куче веднъж, бе. Аре, бе, малко шегички, бе. Аре, бе. Пресли. Ще, само лиже това куче. За друга ста, Пето. Явно спането е по-силно от мен. Сега часът е 10, а това е прекалено светло и... Оф, не мога си стъд, мате още не толкова ми се спича наистина, разбирате ли, че правилно наистина, но първо, пред първото нещо, което аз трябва да направя, след като стана, е да си направя кафе. Бате, очите ми изглеждат мъртви, брато. Си направя кафе и да пуша първата цигара за деня. Навън времето е по-студено държането на бившите ни, брато, what the fuck. Търпи се! О, знаете ли колко добре се чувства човек след първата цигара и кафе на деня? В смисъл, повярвайте ме, не знам дали вие пушите или дали вие пиете кафе, но просто аз без кафе имам чувство, че се чувствам като мъртъв човек. I don't know. Но... искам също да ви благодаря за всичките отзиви от вчера, за гейминг видеото, наистина. Това означава много и може би ще направя така, че да правя такива забавни гейминг видеа всеки ден или почти всеки ден, не съм сигурен. Но поне се радвам, че наистина има добри отзиви, смятам, че вчерашното видео беше много забавно. И може би такъв тип игрички са нещата, които искам да играя на този канал, поради факта, че... Сега ще ви обясня точно каква е дошта причина. Не смятам, че по-тежък гейминг би се гледал очакто. Просто чувствам окей да ги цъкам. Не са толкова напрягащи, easy to watch са и са наистина забавни. Отколкото ако цъкам лига, много хора, които не са запознати с лига, ще са някакво... Какво е това? Ако трябва да цъкам CS, шутър. Ако трябва да цъкам FIFA, футбол. Ама той аз да харесвам FIFA много. В случай, FIFA е забавно, когато цъкаш с приятели, но да цъкам сам ми е някакво... Не знам. By the way, вчера цяла вечер размразявах 1 кг месо и сега ще ви покажа как да си направите най-яките пържоли на света. Повярвайте ми, фако, мисля, че има нещо... Ох, чайте, не мога да стабилизирам тъпата камера. Ох, знаете ли колко е удобно също да си държа статива горе и да се чувствам като... Е, сега точно отиваме, точно го извадих от хладилника. Ето, там е в онази бяла купа, там. И сега ще ви го покажа. Ще го приготвим цялото. Цялото ще го приготвим. И така, хора, това отново е готвено видео. Поради факта, че не знам, просто ми се прави нещо за хранене и реших просто да го запиша. Окей, както виждате, това е едно голямо парче месо. Ако имам вегани, които ме гледат, съжалявам, но това е над веган френдли канал. Реално погледнато нямам против веганите нищо, освен че ми се натрапват в живота, но това е едно голямо парче месо. Знаете ли какво? Искате ли ви споделя една тайна? Обожавам да ям сурово месо. Не знам, просто обожавам. Много ми е вкусно, но ако ядете месо от магазина, това не е окей. Но просто е както си дотежда едно малко парченце някакво. Много обичам, не знам що. Ма да не е големи количества, защото не е полезно. Да. Това голямото месо, ако не се мари много хубаво, знаете, че... А, здравей, куче. Знаете, че няма да стане готино. Затова искам да го нарежем на малки, тънки филенца. Или там, каквото се нарича. Обичам да ям месо. Обичам го сурово или печено. Не мога аз да пея, защото съм идиот. Но обичам да си режа месото аз. В кухнята и кучето ми дае отдолу и да ме души, защото и тя обича месенце. Тази песничка няма никаква рима. Нито аз мога да пея, но няма значение, защото вие така или иначе ще го заглушите, защото сте пълни готини хората, Пети. Нямам, не знам какво да пея, аз затова не исках да използвам друга музика, защото това е аз и аз съм това.
Веган не съм аз, брат. Веганите са много странни. Братле, как могат да използват? Не месо, месото е живот. Бе, братом, това няма ли да се нарежда вече? Както виждате в момента най-накрая нарязахме или накъсахме това месо. Не знам как да го определя, това е много месо. Какво ще го правим това месо сега? Сега ще ви покажа. Така, взехме една купа, взимаме ножа, слагаме в купата и преместваме. Имаме купа. Имаме ножа вътре и сега слагаме цялото месо вътре в купата. Буквално слагаме цяло, все едно грабите женски гърдина, 13 годишни. Просто ги слагате, но не ги пипате, защото е не окей. Така, виждате, че е доста пълна купата. И сега, чуйте, какво е това марина, брат? Как да го направят да бъде това вкусно? Мисля, по-вкусно, отколкото е. Взимате една бира. Това може би е най-лесната и проста марина на света, която не изисква абсолютно нищо. В смисъл, че буквално това е от онази марина на баба Кай да си направя хубави пържури, тя по телефона ти каже: ми баби, вземи си една биричка, сложи малко по прачици. Еми общо взето е това, бе, хора. Значи взимате една бира, отваряте, аз съм малко мазан кръвта на. Те не можеш да отворя бирата, what the fuck, бе. Буквално не можеш да отворя бирата. Аз не мога да си отворя бирата. Аз просто не мога. Сега трябва да си измия ръцете, да си ги суша и да си... Боже! Аз все още не мога да си отворя бирата. Отворихме я най-накрая. С помощта на тениската. Тениската оправя винаги всичко. В смисъл... Мокра кърпичка, наистина беше мокра. Аз не знам, защото използвах мокра кърпичка. Това, защото преди малко съм се събудил. Та, отваряме бирата, както виждате. Отворена е. И сипваме колкото да закрие абсолютно всичките пържоли. Спокойно, това не е waste на бира. Точно не е, ако се чуете, ама как ще си пържи бира в пържолите, брат? Не, брат, това не е waste на бира. Взимаме нощо, разбъркваме ги малко така, че да бъде навсякъде. И сега ще чуете, добре, брат, какво правя с тази бира? Ами сега ще кажа какво правиш, брат. Първо, взимаме малко чили. Най-нормално чили. И сипваме така, че да има ми бая. Аз обичам моите пържоли да са люти. Много обичам лютичко. Хайде слагаме малко чили. Слагаме го тук и слагаме малко черно пиперче. Така, за мирис и там, whatever. Малко черно пиперче. На всичко е на око, смисъл аз не следвам някакви рецепти. След това взимам малко червен пипер. Така, за цвят. Малко червено пиперче. След това малко чубричка, така за мирище също, но тя не е отворена, дори трябва да отворя чубричката. А така, малко чубричка. Много добре мирише после. След това слагаме една много яка гръцка подправка, която абсолютно нямам никаква идея как се казва, хора, съжалявам, нали? Ма просто няма идея как се казва и аз ще я сложа. И тя е много скъсана и щупена, това просто е така ще направя. Както виждате, има наистина много подправки вътре в тази марина. Както виждате, то почти всичко не се вижда от подправки. Но подправките са ключът към вкусните пържоли, хора. Наистина. Нали се, колкото повече пържоли се ядат, толкова повече негърско месо няма да ядеш. Взимаме ножа пак и разбъркваме яко, защото ме мързи от ти си взема една голямата, бате, заедно. Влизаме с ръката, все едно искаме да пипаме вагина и бате, бъркаш все едно е твоята вагина, виж. Само че е на приятел, ти не е твоята, защото си мъж и не нямаш вагина, реално погледно. Бъркаш, ама яко бъркаш, така, бате, така се разбие яко. Виждате ли колко месо? Това ми е тъмнело. Ето, това ми беше тъмнело току-що. Взимаме го месото и сега ще видите какво правя с тази марина, брат. Как това ще ми помогне да станат по-яки пържолите? Сега ще ви кажа как. Ами явно няма фолио, затова ще сложа едно такова. Слагате го отгоре, за да не се излиза никаква миризма. Загащате го, все едно се загаща 12 годишното ви дете. Си го слагате в
ходилника за някакво време, за да се впие вътре в това. Точно така. И рано погледнато, докато чакате мрената да впие, трябва да правите нещо продуктивно като Парис, аре на разходка, Парисчо. Видете ли как си въртилата? Парисчо, аре на разходка. Ходим ли на разходка, миличка? А? Ходим ли на разходка? Ще на разходка. Искрена разходка, момичето. Иска винаги някой да разхожат. Не мога да се разхожа сама, бе. Тъп куче. С колко пари се бавам, ти си някакво куче на света. Айде, къде им. Това може би е най-приятното, това може би е най-приятното дворче, което може просто да си чилваш. Наистина има кучка градина и огромен двор с много пейки. Обожавам си мястото, на което живея. Наистина е много готино. Искам да ми гледате новите очила. Много са флай. Пичетата направо размазва. Не, бавам се. Аз съм много лоунър. Аз се облякох за някакво супер студено време навънка, умирам от джега. Парите, айде по-бързо. Много, много бавно се разхожда това. Не, ще го се разхожда, за вече около 30 минути, смисъл. Трябва. Нищо, че хва-хва. Много ми е странно за хората, които имат големи кучета и пак ги разхождат супер малко време. Това са живи същества, трябва да им се отделя време. Смисъл, че винаги трябва да отделяш време на животното до себе си. Ти не си го взел това животно да бъде декорат. Трябва да се грижи за него. Само се грижи за 12 годишна курва. Смисъл, същото. Значи общо взето, след като мине целият ви ден, или поне 8 часа да остане в марината, време, което аз в момента нямам, защото имам да правя неща. И хубаво да си опечете пържолите да ги изядете. Затова ще изварваме, значи изваря някои пържоли, които още не са реално готови. Но утре, утрешния влог ще направя след като е била цялата марина. А сега просто ти хапа, защото много лаян. Та, имате нагорещен тиган, имате някакво където се оставят пържолите. И сега, имате и пържоли! Еее! Взимате първото парче, което видите. Аз ям под 4-5 пържоли, така че да. И слагате да се пекат. Много готино, много хубаво. 5 пържоли и една салатка. Мисля, че ще ме наеда, докато си гледам новият епизод на Луцифер, защото е понеделник. Искам само да видите обаче това месо. Вижте колко е сочно, човек. Вижте колко е перфект, как пипнеш, толкова приятно усещаш, как отдолу ври тигана и отгоре е суровото месо, което скоро ще падне в устата ви и вие ще го дърчите, едно дърчите. Де я знам, нещо много вкусно. Всички знаем, че ядеме. Всички знаем, че идваме пуси по същия начин, както ядеме вагини. И може би това е причината, по която всички им приятелки ме напускат, защото ям пържоли много грубо, но да. Са, не знам колко сте сакати вие в кухнята, но нали хубаво месото да се обръща от време на време, защото ако се пече само от една страна, ще ядете въглени. Значи обръщаме месенцето малко, аз обичам да ми е алангле. Така че обръщаме го с пръч, защото сме йоло. И аро бърни се тя путката лени на гадно месо такова. Много е вкусно. Та нали никой не иска все пак да се опари, но е хубаво да си го плесте, как се става така, плес. Малко Йордан Билзериан го дам, ама важно сме живи и здрави. Също, че ако за всяка курва, която има Дан Билзериан, аз имам по една пържол, което за мен е добър еквивалент, честно казано. Чакаме да станам готови и ще си хапна. Но няма да ви бавя повече, искам само да свърша това видео така. Хора, моля ви, абонирайте се за този пълен педерас, защото за всеки абонат повече ще ми дава повече храна и няма да направи на луда тук. И моля ви, харесайте това видео, защото за всяко видео ще ме разхожа с 0,3,14 секунди повече на разходка. Така че хора, ако направя много харесвания, аз ще получа още една 8-ма разходка за деня, да